Медитация за привличане на правилния партньор за мен. Представете си как пред вас има врата. Много красива, в цвета, в който ви е любим, украсена с орнаментите, които са любимите за вас, сърца, звезди, както си я представите. Бавно натискате бравата на вратата и тя се отваря. Пред вас е едно прекрасно поле от цветя. Има и път през него, който ви води напред. Тръгнете смело. Усетете как слънцето нежно ви гали. Лек ветрец подухва и развява косите ви. Над вас пърхат птички, пеперуди. Красиво е. А вие вървите напред по този път. Не спирайте да вървите. Усещайте всяка крачка. Усетете мириса на любимите ви цветя край вас. Докато стигнете до една река. В тази река няма риби. В тази река плуват енергиите на всички хора. Забележете как проблясват различни светлинки под водата. Това са енергиите на хора. До вас има въдичка. Вземете я и я хвърлете в реката. И си кажете: нека да уловя с тази въдичка правилният човек за мен в този мой живот. И нека той да е любящ, мил, грижовен. Да правим много неща заедно. Да имаме общи цели, общи интереси. Да ми е спокойно с него. Да ми е влюбено. И винаги, когато го погледна в очите, да ми се прииска да се гушна в него, да го целуна. Нека привлека енергията на най-подходящия мъж за мен в този мой живот сега. Усетете как слънцето продължава нежно да ви гали. Пеперутките кръжат още по-цветни и красиви край вас. И като цялата Вселена да е притихнала в очакване да срещнете този прекрасен мъж сега. В реката продължават да се движат енергиите. Преминават, носейки се плавно и нежно край въдичката ви. Докато в един миг една
ярка, красива светлинка под водата се спира и застава до въдичката. Това е вашия човек. Хайде, изтеглете въдичката и протегнете лявата си ръка към светлинката. Хванете я с ръка и усетете как енергията на този човек влиза през ръката ви във вас и достига до сърцето ви. И усетете как неговата любов ви обгръща, а в този момент там някъде, където е той, го докосва вашата любов към него. Мислено му кажете: когато и двамата сме готови, ще се намерим. Знам, че съществуваш и очаквам с нетърпение нашата среща. Усетете какво е да сте обичана, обожавана, обгрижвана, нежно докосвана от най-правилният мъж за вас, от най-мечтания мъж за вас в този ваш живот. Разтворете ръце и погледнете към небето. Мислено кажете: аз приемам с отворени обятия любовта, доброто и изобилието от Вселената. Обичам те, живот. Поемете дълбоко въздух. И усетете какво е да сте благословени и Вселената да сбъдва всяко ваше желание. Живейте с тази вяра, че всичко е възможно и вие сте любимото дете на Вселената и тя се грижи за вас. Постойте още на брега на тази вълшебна река. Наблюдавайте светлинките, които проблясват в реката. И знайте, че някъде там един мъж си мечтае точно за вас. Точно за жена като вас. Насладете се на това усещане толкова, колкото ви е необходимо. Мечтайте и вярвайте в живота.